Всъщност това трябваше да е сериозно видео на тема как интернет ще изяде телевизията и защо телевизията вече за черт за зелена става. Но тъй като доста пъти се пообърках и въобще целият монтаж и просто тия нещо се оказаха по-сложни, отколкото мислех, ето какво се получи. А за да имат възможно най-много зрители, те трябва да го гажат на всички. А да го гаждаш на всички, това е най-добрата рецепта да направиш пълна боза. И... А, ами... А, то да се направи видео не било толкова лесно ме да мак. И всъщност както си говорите така изведнъж и се довлича един котарак. Къде бе? Къде бе? Ага. Да. Глава. Чуце. Да. И ви прекъсва прякото предаване. Абе, обнемах ни се, бе. Да не говорим, че след това ви застава до монитора. Не се завири отзад. Не се завири отзад, ще изядеш предак. Хапи. Хапи. Не, без ръце. Ох. Ох. Без ръце ти казах, бе. Яр. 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 Там ли ще седиш сега? Анжел. Остази.